Уважаеми зрители, още от времето на абитуриентския ми бал, думите Агнешко и Храсти предизвикат в мен печални асоциации, но повече за перипетиите ми около абитуриентския бал ще разберете в продължението на книгата за старчането, а именно в книгата за клечането. И докато аз седях в Храстите от неволя, то се оказа, че и други хора ще изпълняват там служебните си задължения. Вижте, Борисов нареди кат пак да се крие в Храстите. Край на цитата. За да разберем до какво ще доведе това, поканих катаджията с рисунките майор Костов. Господин Костов, здравейте, добър вечер. Вече господин Трифонов. Знаете, просто исках да се включа. Добре, дайте сега да говорим за закриенето в Храстите, да не свирим. Да оставим това на други хора, да свирят. Защо не свирим? Всички сме хора на този свят. Да, вие сте... Но си имаме сърца. Да, за друго и говорим. И бедни, и богати. Да. Въпроси... Сега. По конкретния въпрос. Имате ли, има ли полза от криенето в Храстите? Имаме. Не, дали има полза? Има ми. Значи, веднага отговарям, господин Трифонов, сериозно. Има и косури. Давам пример. По време на последното си дежурство бях задремал. Престанете сега, бе. Сега сте буден. Значи, бях задремал в Храстите. И по едно време, уважаеми зрители, завая. Викам си, а? Дъжд! След което обаче чух закопчаване на цип и осъзнах, а? Златен дъжд! Да. Тогава се цветнах. Повече успеваемост ли имате, откакто се криете в Храстите, господин Костов? Да! Партизанската тактика носи, господин Трифонов, успех на личния ми бюджет. Например, спях един шофьор без колан. Тръгнах, извинете, демонстративно да опиша акт, когато шофьорът ме прекъсна с думите. Не може ли да почепя нещо? Може! Може! Отвърнах аз и направих на фиша бенг-бенг, късай! Бихте ли ми запяли тази мелодия, господин Трифонов? Бенг-бенг, късай! Бихте ли ми поправили нещо? Бихте ли ми изтърнали? Бенг-бенг! Бенг! Момент. Значи, престанете. По принцип, винаги онагледявате думите си с някакви скици и снимки. Сега подготвили ли сте нещо като скици и като снимки? Виж, пълна паузата, пълна паузата. Господин Костов. Момент. Дали сте подготвили с някакви скици и снимки? Господин Костов. Значи, естествено, господин Трифонов. Ще използвам трибуната и писуара да покажа на аудиторията последната актуална катастрофа. Я покажете. Кво е това? Това е актьорската вечер, уважаеми дами и господа, в шоуто на Сави. Това е истинска катастрофа. Сигурно, може би, се питате, кой от тези актьори е с предимство? Тук не важи правилото за десностоящия. С предимство е Краси Радков, който всяка актьорска се жемби по 40 минути. Добре, друга скица имате ли? Господин Костов. Извинявам се, че... Друга скица дали имате? Да. А небе, да, а ехе, да. С същата ви си скица, ви скица, си скица, ще ви покажа, уважаеми зрители и вие радиослушатели, класически случай на престъпление с пренабити номера. Ето! Ето тази жена от Перник е въртяла номера на мъжа си и е била пренабита. Добре. В момента има много абитуриенти по пътя. Те спазват ли правилата? На друга да дам това, което на теб да дам.
да, което на теб да. Господин Трифонов, абитуриентите са истински урожай за катаджиите. Вчера спях една кола, пияни зрелостници, мъртво пияни, които явно си бяха научили урока, защото веднага ни подаваха 20 лева. Тогава изикаха едно, абитуриентите ми пъкнаха още 20 лева. Изикаха две, те пак ми дадоха 20 тачка. Три! И така ги отараших до 12. А какъв съвет бихте дали на абитуриентите? Моля? Какъв съвет бихте им дали на абитуриентите? Бих им дал най-практичния съвет. Засъхнало, повръщано, се изтръгва с тъп нож или шпатула. Това е съвет. Няма как. Иначе, оня ден, господин Трифонов, на едно кръстовище стопирах една друга абитуриентска кола. И изненадам, гледам, вътре бяха група роми с костюми. Отварям. Отворих вратата. Викам, кво ли гледаш тука? Очуда се, че сме с костюми, попитаха ме те. Викам, не, очудвам се, че сте завършили. Да дам това... Някой известен дали сте спирали? Което на теб, да. Някой известен дали сте спирали? Господин Трифонов, за. Точно така, за. Известен, не знам, за. Но спях господин Трифонов, Иво Силамахов, с един огромен джип. И го питах, ще пишем и ще почерпиш. Ще пишем, каза Силамахов. И аз написах фиш, а той книга. Всичко от мен и моите колеги за тази вечер. Благодаря ви, бяхте страхотна публика. За мен беше чест. Благодаря.